Изведнъж, вуала! 1000 реда да напиша, дали дори един ще прочетеш. Когато няма кой да те обича, да можех да издигна теб до най-високата октава. Ще разцъфнеш и ще се зарадвам как съм стигнал до целта. Там, където е сигурно, там принадлежиш. Нямам какво да ти кажа. Или не съм достатъчно смел. Утрото добро е, щом душата е чиста. Не питам защо, а пиша обич върху листа. Ще трепне ли познато чувство отново, ако с теб се запозная? Ще ми напомни ли тогава пак да изпиша книгата до края?